Едно необикновено пътуване с много смях, непредвидени ситуации и смъртоносни опасности. Нямах търпение да изпробвам новата си камера, а какво по-добро място за това от Карандила. Там е перфектно да се ходи зимата, защото ги няма най-големите дразнители като мухи, комари, колоездачи. Но не и този път. Чего ли то се? Електричка? Не се ли парзаляш? Не, няма проблем. Не беше луд. Беше много пекан и очевидно има супер сили. Дрифт пистата на дървото беше пренаселена като Кауфланд преди Коледа и затова избягахме право към езерото. Винаги съм се чудил как изглежда моста отдолу. Минахме и през кулата, където се хлъзгахме като преварени спагети на вилица и получихме привилегията до година да си правим курбан. След един бърз боб сме на тарки в хижа Карандила, тръгнахме обратно към града. И почти заспахме. Но гърмежите от Боба ни държаха будни.